Здравейте, приятели! Вие сте Сади. Днес искам да ви направя клип съобщение и да, нека да започваме. Първо искам да ви кажа, че в канала Аделина Велева повече няма да се снима от мен изобщо, защото таблета ми мина доста дълга история е това и няма да ви разказвам сега. Обаче само мога да ви кажа накратко, че на таблета ми не мога да снимам вече в този канал Аделина Велева, защото профила ми е различен. Вече е Ади Велева, не Аделина Велева и така много по-ми харесва. И в този канал Ади Велева ще ви снимам най-различни клипчета, като базици по телефона. Базици по телефона, да, с моето морско свинче, Мори и направи си сам и такива неща, придобивки за училище, любими книги и такива неща, където са известни. И да, това исках да ви кажа и чао!